Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Как ученик от 12-ти клас анализира българското образование в своя есе и успя да спечели призово място в национален конкурс? Сега мой гост е Владимир Цанов, който е победител в националния конкурс за ученическо есе на тема «Какво искам да променя в образованието?». Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Много се радвам, че сте тук, защото свежия поглед отвън, а пък той и отвътре, защото вие сте потърпеж за всичко, за което се случва в образователната ни система, която се реформира толкова години наред, е много ценен. Та всъщност с какво успяхте да впечатлите журито и да спечелите тази награда? Отговорихте ли си на този въпрос? Ами, предполагам, проблемите, които посочих в есето, са актуални и така имат важност. Ако ми позволите да ги изредя, това първият проблем, който посочих, бе малкото практически часове в учебните програми. Смятам, че един ученик не може да приеме всеки ден нови и нови знания. Тоест, ако днес вземе урок за нови знания, той му трябва време. Може да не го е разбрал, може да има нужда от още обяснения, от още упражнения за този материал. И в това отношение трябва да се увеличат часовете за практика. Ще дам пример по часовете по природни науки. Аз в 8 до 10 клас имах доста малко часове за практика, за лабораторни упражнения и така нататък. Вие сте в какво училище, само да уточним? В профилирана природоматематическа гимназия, като конкретизирам първи гимназиален етап. Там аз имах, както споменах, малко часове, специално по природните науки, химия, биология, физика. Смятам, че най-вече трябва да се унагледява това, което учим, понеже е трудно на един ученик да си представи, примерно, как някой физичен процес или, примерно, делене на атома, така да се каже. Така, т.е. първото нещо е липсата на практика, което, между другото, и почти всички образователни специалисти го казват. Да, следващия проблем, който посочих, че часовете не са толкова персонализирани в учебните програми. Какво визирам? Аз в моята гимназия има 4 профила след 8 клас. Математически, софтуерни, хардуерни науки, природни науки и предприемачески профил. Като тези профили от 8 до 10 клас изучават почти едни и същи предмети. И се различават само по така наречените избираеми учебни часове, където само там се изучават съответните профилиращи предмети. Само там се набляга на тях. И според мен името на профила не е оправдано само с един или два избираеми учебни часа на седмица. Друг така проблем, актуален, който виждам, е учениците, които не им се учи чак толкова, просто казано. Като решение посочих да се вземе предвид националното външно оценяване в 10-ти клас, което се провежда, да важи за 11-ти и 12-ти клас. Като прием един вид, да има и в 11-ти и 12-ти клас. Тоест нещо като специализиране в горните класове. Да. И последния най-явен проблем е материалната база. Всички сме свидетели, че някои училища имат нужда от саниране, други имат недостатъчно класни стаи, което поражда първа и втора смяна. И физкултурните салони, така се запознах, че са също проблем. Но тук не мога да коментирам много. Смятам, че се надявам също да се направи каквото се може по този въпрос. Какво искам да променя в образованието? Ако вие трябваше да решавате, вие какво бихте променили първо? Откъде бихте тръгнали? Може и по това, което казах за практическите часове. По-специално това да има гъвкавост на програмите, да не учителя сам да си преценява типа учебни часове, да не днес нови знания, утре нови знания и в други ден нови знания. Този вечният проблем за огромното количество материал, да, което трябва да бъде вместено в часовете, които са отредени по една дисциплина. Да, той да бъде
разделен, ако мога така да кажа, с подходящи интервали, за така че учениците да могат да разберат този нов материал, да го усвоят правилно, за да могат да го научат. Иначе, според мен, малко неща ще научат по този начин и резултатът е малко нулев. Това, което вие сте написали и което според мен е много ценно и като поглед, и като отношение към нещата, има ли кой да го чуе сега в Министерството? Четох, че ще имате срещи в парламента, т.е. поканили са ви да ви слушат, така ли? Да. Всъщност това е наградата, която се присъжда на петимата отличени от цялата страна, понеже конкурсът е национален. Посещение в Народното събрание и грамота, като посещението ще се състои на 16 февруари, което е утре. Има парламентарен контрол, вероятно дебати. Дано да не е като на един 1 юни, когато имаше гости и деца и депутатите се сбиха. Дано да е спокоен ден утре в Народното събрание. Какво очаквате да видите там? Очаквам да видя как протича един работен ден на управляващите, да се срещам с тях, да повторим проблемите, които сме написали. И това е най-важното, което аз виждам в този конкурс. Проблемите ни, да ни бъдат чути, защото ние много лесно можем да ги напишем в есе, да ги, хората да ги видят по медиите. Но важно е управляващите да ги видят, за да преценят какво ние виждаме като проблем. Като ние, учениците, смятам, че сме на първа линия, така да се каже, в образователната система, и ние също виждаме тези проблеми и се сблъскваме с тях всеки ден. Вие сте 12-ти клас, което означава, че сега сте абитурент, нали? Точно завършвате. Така, да. Как ще продължите след училище? Смятам да се развивам в сферата на софтуерните, софтуерното инженерство. То ще учите ли още или директно отивате да си търсите работа? Не, ще продължа образованието си в софтуерното инженерство, по-специално програмирането. Това ми харесва, това обичам и това училището ми е хобби. Училището успя ли да ви подготви за приемни изпити? И въобще, как се приема, как се влиза в това, което искате да учите? С матурата ли или с изпити? Специално там, където искам да кандидатствам, може да се влезе или с матура, или с кандидатствен изпит. Или в България говорим. В България, да. Не в чужбина. Не в чужбина, да. А успя ли училището да ви подготви изцяло или се налагаше да взимате и допълнителни уроци, да ходите на курсове? Според мен училището дава доста добра подготовка, но лично смятам, че не може да разчитаме само на училището. Във всички случаи. Трябва и ние да вкъщи, както се казва, да седнем, да прочетем, да научим нещо, защото само от училище не може, но смятам, че ни подготвят добре. И какво бихте посъветвали тези, които са малко по-малки от вас сега? Защото вие завършвате, има едни деца, които те първа прекрачват прага на гимназиите, на техникумите. Кое е най-важното, за да не се окажат и те в същата ситуация след 5 години да пишат за тези същите проблеми в българското образование? Важно е да си изразяват мнението на първо място. Също така да бъдат трудолюбиви, да не се отказват в ученето, да не се отказват от знанието. Но най-вече да си изразяват мнението свободно, да взимат участие в такива инициативи, които са много хубави, разбира се. Просто да бъдат. И утре отивате в парламент. Да. Ще ви бъде ли интересно? Надявам се. Не съм ходил до сега. Изключвате ли или приемате възможността някой ден да станете и вие народен представител, или? По-скоро не. Защо? Нямам такъв интерес. Защото избрал съм друга сфера за моето бъдеще. Смятам, че има и по-компетентни. Благодаря ви, много успех. И от тук насетне е Владимир Цанов, ученик и победител в националния конкурс за ученическо есе на тема «Какво искам да променя в образованието?»